Да се изправим срещу климатичните промени с правилната грижа за растенията. С тази цел Байер покани на своята агроарена край Горна Митрополия земеделски производители и експерти, за да демонстрира иновативна растителна защита при пшеницата, царевицата и слънчогледа. По така добра традиция, в средата на май месец събрахме земеделски производители, с които коментирахме ситуацията на полето, показахме им развитието на посевите от пшеница и царевица до момента, проблемите, които сме решили и това, което има и предстои от тук насетне за технологични решения. Няколко думи по отношение на пшеницата. През началото на сезона, края на февруари, началото на март, имаше така развитие на брашна стемена и септория в посева с пшеница зад мен. Ранни пролетни болести, които ние туширахме успешно с първите третирания, с олигор в доза 80 мл на декар и импут в доза 100 мл на декар. Малко по-късно в сухите условия на края на март и началото на април месец и високите температури, това, което наблюдавахме в това поле, е първа индикация за развитие на кафява ръжда. Условията бяха подходящи за нея. И разбира се, вторите третирания тушираха тази зараза. Какво се случва в момента? В момента, поради захлаждане на времето, честите превалявания и така температурния диапазон, който е в границите между 15 и 21-2 градуса, имаме развитие на жълта ръжда директно върху флагов лист на пшеница. Това е една индикация, че опазването на посевите трябва да продължи и да направиме съответните третирания, ако искаме да вземем максимума от добива в тези полета. От Байер предлагат следното решение за справяне с болестите. Каюнис в доза 80 мл на декар в фаза млечна зрялост на пшеницата. Каюнис се отличава с три активни вещества, а именно спироксамин, биксафен, трифлоксастробин. Биксафена в каюнис дава зелен ефект на културата, с което се цели увеличаване на вегетацията на културата и добро озърняване на кваса, с което гарантира и за по-добри добиви. Зад аз има парцелки, които са третирани с зантара. Зантара е добре познат фунгицид от нашите клиенти, а именно той се състои от две активни вещества, биксафен и тебуконазол. Биксафена, както споменах, е към групата на карбоксамидите с добър лечебен ефект и добър зелен ефект върху културата, с което целим отново да увеличим вегетацията на културата и да запазим зелени растенията до края на вегетация. Нашите фунгициди на Байер се отличават с изключително добро въздействие, освен превентивно, така и лечебно. По този начин стопаните могат да бъдат спокойни, дори да има стартирала зараза. Ето подробности относно третирането, което са предприели на полетата в Центъра за иновации на Байер. Тук сме на поле, което е третирано основно с каюнис, предстоящо третиране с импут, а именно в края на март е влязано с каюнис на 80 мл, с децис на 7,5 мл. В начало на изкласяване е влязано с каюнис на 100 мл, с Сиванто Енерджи на 75 мл, като второто третиране е с цел да запазим посева от кафява ръжда и жълта ръжда. И виждате тук как растението е добре овладяно, като септорията е останала в долната част на растението, изключително добре зелен, добре изхранени флагов лист, под флагов лист. И това ще гарантира евентуален добър добив в края на вегетационния период. Предстои трето третиране с импут, което е 100 мл с 8 мл децис, което цели да увеличим вегетационния живот на пшеницата, да я запазим зелена и съответно да налее подобаващо зърно, което да удовлетворява земеделците и нашите клиенти.
В рамките на настоящата Bayer Agro Arena до Горна Митрополия в Царевица показахме развитието на плевелите в контролата. Интересното беше, че житните и широколистните плевели поникнаха на 3-4 вълни. Много ясно се вижда това нещо в контролните участъци. По отношение на схемите за растителна защита, 3 схеми демонстрирахме на нашите гости и партньори. Мерилин Флекс в доза 25 мл на декар с корекция, Капрено 25 мл на декар в фаза 5 и 6 лист на културата. Виждаме изключително доброто действие на тази комбинация и чистият посев на 7 и 8 лист на царевицата. Другата комбинация, която демонстрирахме, е Мерилин Флекс в доза 25 мл на декар за запечатка след сеитба и Монсун Актив в доза 125 мл на декар. Това е комбинация, която е изключително успешна в полетата, в които трябва да изведем борба с коренищен балур. И разбира се, третата комбинация, така един изключително широкоспектърен и много добре познат хербицид за региона на Северо-Западна България, именно Аденго, ранно вегетационно в доза 40 мл на декар. И от тук насетне предстои корекция в тези парцелки с Лаудис в доза 160-200 мл на декар. Какво можем да очакваме в посевите с царевица от тук насетне? Масово фазите са от 3-4 до 7-8 лист на културата. Имаше доста преваляване последните няколко дни. Времето продължава да бъде неустойчиво. Влагата е така причината непрекъснато да поникват нови плевели в посевите с царевица. Културата по-бавно затваря редовете от слънчоглед и поради тази причина със сигурност ще се наложат корекции в фаза между 7, 8 и 9 лист на посевите с царевица. Лаудис е така универсалното предложение, което се характеризира с високо ниво на ефективност по отношение на смесеното заплевеляване от житни и широколистни плевели и топ ниво на селективност по отношение на царевицата. Лаудис е хербицид, който е регистриран в доза от 160 до 220 мл на декар, тогава, когато трябва да коригираме късно заплевеляване от широколистни плевели и едногодишни житни, преди фаза братене, доза от 160 мл е напълно достатъчна. В случай, че в блоковете за корекция имаме братили едногодишни житни плевели и балур от коренища, тогава дозата трябва да бъде 200-220 мл на декар. Друг продукт, който може да се използва за късни корекции на коренищен балур и е с високо ниво на ефикасност по отношение на това заплевеляване, е екип в доза 250 мл на декар. В тази доза екип ще даде добър контрол и на широка гама широколистни плевели, които са поникнали в по-късните фази от развитието на царевицата. Милен Милев съветва да се мисли комплексно при растителната защита и че всяко действие или бездействие рефлектира върху добивите от царевица, пшеница или слънчоглед.